Сутринта след началото. Сутринта след първата вечер никога не е обикновена. Тя носи със себе си остатъците от думи, които не са били казани, и мисли, които не са дали покой през нощта. В имението това се усещаше още по-силно. Светлината влизаше през прозорците без да пита, разкривайки лица, лишени от грим, и погледи, в които вече имаше стратегия. Мария стана първа. Не защото не беше спала, а защото искаше да бъде подготвена. Тя вярваше, че утрото задава тона на деня. В кухнята беше тихо. Само звукът на кафемашината нарушаваше мислите й. Докато сипваше кафето, тя си припомняше всяка реакция от предишната вечер, всеки поглед към Алекс, който е задържала секунда повече от нужното. Елена се появи малко по-късно, разрушена, но усмихната. Тя се държеше така, сякаш напрежението не я засяга, но вътре в нея нещо вече се беше разместило. За първи път си даде сметка, че тук не е достатъчно просто да бъдеш истинска. Истинността също може да бъде използвана срещу теб. Виктория слезе последна от трите, които вече усещаха тежестта на позициите си. Тя поздрави спокойно и седна на страна. Наблюдаваше. За нея този момент беше ценен. Първите часове на деня показват кой се опитва да заеме център и кой предпочита да изчака. Алекс влезе в общото пространство малко след тях. Той не каза много, но присъствието му промени динамиката мигновено. Разговорите станаха по-премерени. Усмивките – поздържани. Вече не бяха просто група жени в едно място. Бяха хора, които знаят, че всеки ден ще носи ново разместване. Тази сутрин не беше за сближаване. Тя беше за ориентация. И всеки, който не го осъзнаваше, вече изоставаше. Първите избори са тихи. Никой не обяви началото на деня. То просто се случи. Алекс седеше сред тях и слушаше разговори, които на пръв поглед нямаха значение. Кой как е спал? Какво е сънувал? Какво ще правят по-късно? Но зад тези думи се криеше нещо друго – опити за близост, за дистанция, за позициониране. Той усещаше това и започна да разбира колко различни са подходите на всяка една от жените. Мария говореше премерено, без да заема прекалено много пространство. Тя вече беше решила да не бърза. Да не бъде първата, която търси време с него. За нея търпението беше оръжие. Елена, напротив, не криеше присъствието си. Смехът й беше посилен, движенията – посвободни. Тя вярваше, че ако не си видим, не съществуваш. Виктория оставаше неутрална, но Алекс забеляза нещо важно. Когато тя говореше, останалите слушаха. Анна почти не каза нищо. Тя седеше леко встрани и наблюдаваше. И точно това започна да прави впечатление. Алекс усети, че погледът му все по-често се връща към нея, без ясна причина. Това го притесни. Той не обичаше неща, които не може да си обясни. По-късно през деня, без официално обявление, Алекс направи първия си избор. Не беше покана. Не беше среща. Беше просто разговор на страна, далеч от останалите. Кратък. Почти незабележим. Но за тези, които наблюдаваха внимателно, този момент не остана скрит. Мария го видя. Елена го усети. Виктория го отбеляза. Първите избори винаги са тихи. Но текват най-дълго. Разговорът, който не трябваше да бъде видян. Алекс не покани никого официално. Той просто се отдалечи от общото пространство и Анна тръгна след него, без да бърза, без да се оглежда. Това не беше уговорка. Беше момент, който се случва между хора, когато думите още не са нужни. Те седнаха на пейка в края на двора, където имението изглеждаше по-малко внушително и повече истинско. Мълчаха известно време. За повечето хора това би било неловко. За Анна не. Тя изглеждаше спокойна, сякаш тишината й дава повече информация, отколкото разговорът. Алекс започна пръв.
Не с въпрос, а с наблюдение. Каза, че е забелязал как тя слуша повече, отколкото говори. Анна се усмихна леко и отвърна, че хората казват най-важните неща, когато не се опитват да впечатляват. Това изречение остана във въздуха по-дълго, отколкото трябваше. Разговорът им не беше личен в класическия смисъл. Не говореха за миналото си. Не разкриваха травми. Говореха за това как хората се променят, когато знаят, че ги гледат. За това колко лесно е да изглеждаш различен, когато очакванията са ясни. Алекс усети нещо необичайно, не напрежение, а яснота. С Анна нямаше нужда да бъде внимателен. Тя не искаше нищо от него. И точно това я правеше опасна. Те не забелязаха веднага погледите от терасата. Мария ги видя първа. Елена, секунда по-късно. Виктория не ги гледаше, но знаеше. Този разговор не беше дълъг. Не беше дълбок. Но беше достатъчен. Понякога най-голямата близост се ражда не от това, което споделяш, а от това, което не се налага да обясняваш. Когато ревността не казва името си. Следобедът протече спокойно само на повърхността. Под него вече се беше образувало напрежение, което не можеше да бъде върнато обратно. Жените се събираха на малки групи, но разговорите им вече имаха нов фокус. Не кой как се чувства, а кой къде е бил. И с кого? Мария запази външното си спокойствие. Тя не коментира разговора на Алекс и Анна. Не попита. Не направи забележка. Но в нея се появи първата пукнатина. Не защото Алекс беше говорил с друга, а защото не беше ясно защо точно с Анна. Непредсказуемостта винаги е проблем за хората, които обичат да планират. Елена реагира различно. Тя говореше повече от обикновено. Смехът й беше по-шумен, жестовете по-широки. Това беше нейният начин да си върне вниманието. Но дълбоко в себе си тя усещаше нещо неприятно, страхът, че може би този път е била твърде видима, твърде лесна за разчитане. Никол се опита да изглади напрежението. С думи. С шеги. С присъствие. Но дори тя усети, че нещо се е разместило. Когато един човек започне да изпъква без усилие, балансът се нарушава. Виктория наблюдаваше всичко от разстояние. За нея това беше логично развитие. Първият разговор винаги създава първата реакция. И първата ревност рядко е шумна. Тя е тиха. Подредена. Опасна. Анна не каза нищо. Не се защити. Не се обясни. Това ядоса повече, отколкото всяка дума. В този следобед стана ясно едно – играта вече не беше само между жените и Алекс. Тя беше между самите жени. И това беше истинското начало на конфликта. Когато групата става огледало. Идеята за общото занимание дойде без обяснение. Нямаше инструкции, нямаше награда, нямаше ясно правило. Просто бяха събрани заедно и им беше дадено време. Време, което трябваше да запълнят сами. Понякога точно това е най-трудното. В началото всички изглеждаха спокойни. Разговорите започнаха леко, почти приятелски. Но както често се случва, колкото повече време минаваше, толкова повече тишината между думите започваше да тежи. Всеки жест, всяка реакция започна да се тълкува. Кой прекъсва? Кой слуша? Кой търси погледа на Алекс и кой умишлено го избягва? Мария се опитваше да бъде балансьор. Тя задаваше въпроси, които изглеждаха безобидни, но всъщност насочваха разговора. Това беше нейният начин да държи контрол, без да изглежда доминираща. Виктория я оставяше да води, но не следваше. Тя виждаше повече, отколкото показваше. Елена се чувстваше притисната. Тя усещаше, че пространството за импулсивност се стеснява. Всяка нейна дума вече се чуваше като изказване, а не като спонтанност. Това я караше да се съпротивлява,
макар и неосъзнато. Анна почти не участваше. Но когато го правеше, думите й бяха кратки и точни. Това създаваше усещане за тежест. Нещо, което Алекс забеляза и което започна да го напряга. Той не искаше да има център, който не контролира. В даден момент разговорът спря. Не защото нямаше какво да се каже, а защото всички осъзнаха, че са се разкрили повече, отколкото са планирали. Групата беше станала огледало. И не всички харесаха отражението си. Когато контролът започне да се изплъзва. Алекс усети промяната още преди да може да формулира. Нещо в атмосферата вече не зависеше от него. Вниманието се местеше, напрежението се пренареждаше, а решенията започваха да се взимат без неговото участие. Това беше опасна територия. Той се опита да върне усещането за баланс, като се включи по-активно в разговорите. Задаваше въпроси, реагираше, усмихваше се. Но ефектът беше кратък. Жените вече бяха започнали да се ориентират една спрямо друга, а не спрямо него. Това беше първият знак, че играта се усложнява. Мария усети този момент и го използва. Тя започна да говори повече с Алекс, но не директно. Включваше го в разговори, в които той трябваше да заеме позиция. Така тя го поставяше в центъра, без да изглежда настоятелна. Това работеше поне временно. Елена реагира различно. Тя се отдръпна. Не демонстративно, а почти незабележимо. Това беше нейният начин да си върне контрол, като откаже да се състезава. Но този ход криеше риск да остане невидима. Виктория продължаваше да наблюдава. За нея това беше моментът, в който мъжът в центъра започва да губи абсолютната си позиция. И тя знаеше, че когато това се случи, истинските сблъсъци тепърва започват. Анна остана същата. И това беше най-смущаващото. Тя не се адаптираше. Не реагираше. Не променяше поведението си. Тя просто беше там, стабилна, тиха, недостъпна за хаоса. Алекс си даде сметка за нещо неприятно, той вече не водеше. Той реагираше. И това беше първата истинска загуба на контрол. Когато напрежението излиза на повърхността. Конфронтацията не започна с вик. Започна с пауза. Разговорът в общото помещение вървеше бавно, почти лениво, докато в един момент Елена замълча по-дълго от обикновено. Тя не гледаше към Алекс. Гледаше към Мария. Погледът й не беше обвинителен, а по-скоро изпитателен, сякаш проверяваше нещо, което вече подозира. Мария усети това и повдигна вежди. Не каза нищо. Но мълчанието между двете беше достатъчно ясно за всички, които наблюдаваха внимателно. Виктория спря да говори. Никол се усмихна неловко. Алекс усети как въздухът в стаята се сгъсти. Елена първа наруши тишината. Не с обвинение, а с въпрос. Тя попита дали всички тук са готови да бъдат честни или ще играят роли, защото това е по-безопасно. Въпросът прозвуча общо, но всички знаеха към кого е насочен. Мария отговори спокойно, че честността има много форми и че не всеки е длъжен да показва всичко наведнъж. Това беше достатъчно. Думите не се повишиха. Гласовете останаха тихи. Но напрежението вече беше открито. Това не беше личен конфликт. Това беше сблъсък на философии, контрол срещу импулс, стратегия срещу инстинкт. Алекс се опита да смекчи ситуацията, но съзна, че намесата му идва твърде късно. Жените вече не говореха за него. Говореха за себе си и една за друга. Анна наблюдаваше мълчаливо. Тя не зае страна. Но точно това я постави извън конфликта и над него. Когато разговорът приключи, нищо не беше решено. Но линиите бяха очертани. И от този момент нататък, всяка дума щеше да бъде тълкувана през тях. Ходът, който никой не очаква. По-късно същия ден, когато напрежението още пулсираше в пространството,
една от жените направи нещо, което никой не беше предвидил. Не беше Мария. Не беше Елена. Не беше дори Виктория. Беше Яна. Тя се приближи към Алекс спокойно, без демонстрация, без погледи към останалите. Каза му, че иска да говори. Не за връзка. Не за чувства. А за граници. За това какво очаква и какво няма да приеме. Тя не се опита да се хареса. Не се опита да бъде интересна. Просто беше ясна. Този разговор не беше дълъг. Но беше различен. В него нямаше съревнование. Нямаше стратегия. Имаше зрялост. Алекс не беше подготвен за това. За първи път някой не се опитваше да спечели вниманието му, а да му постави рамка. Когато Яна се върна при останалите, погледите се насочиха към нея. Някои бяха изненадани. Други – раздразнени. Мария го отчете като риск. Елена – като смелост. Виктория – като прецизен ход. Анна отново не реагира. Алекс остана замислен. Той осъзна, че играта вече не само за това, кой ще се хареса. Тя беше за това, кой ще издържи на истината, и своята, и чуждата. Този ход промени нещо. Не драматично, но трайно. И когато вечерта се спусна над имението, всички знаеха, след днес няма връщане към началната точка. Когато групата се разделя без да го съзнае. Разделението не дойде с обявление. То се случи тихо, почти естествено, както се случват най-опасните неща. След разговора на Яна с Алекс, жените вече не се движеха като една група. Те се събираха по различен начин. Сядаха на различни места. Говореха на различни тонове. И макар никой да не го каза на глас, вече беше ясно, има ние и те, макар границата между тях да не беше напълно очертана. Мария започна да прекарва повече време с Виктория и Никол. Това не беше съюз, а временно примирие между хора, които разбират стойността на информацията. Те говореха за атмосферата, за динамиката, за това как някои хора прескачат етапи. В думите им нямаше директно обвинение, но посоката беше ясна. Елена се оказа поблизо до Яна, отколкото би предположила. Двете бяха различни, но ги свързваше нещо просто – отказът да играят чужда игра. Това ги правеше едновременно силни и уязвими. Петя се движеше между групите, но не принадлежеше на никоя. Тя чуваше всичко. И запомняше. Лора усещаше напрежението, но не знаеше къде да застане. Това я правеше още по-несигурна. Силвия започна да се затваря, защото усещаше, че перфектността вече не е валута. Анна продължаваше да бъде извън всичко това. Не защото не й пукаше, а защото не искаше да бъде част от разделението. Това й даваше сила, но я правеше изолирана. Алекс наблюдаваше и усещаше тежестта на ситуацията. Той вече не беше просто центърът. Беше факторът, който всички тълкуваха по различен начин. И това означаваше едно – рано или късно ще бъде принуден да избере страна. Моментът, в който неутралността изчезва. Алекс не обичаше конфликти. Но още по-малко обичаше да ги игнорира. Когато напрежението започна да влияе на атмосферата, той реши да се намеси. Не с решение. Не с избор. А с разговор. Събра жените заедно, без официален повод, без обяснение. Просто ги покани да седнат и да говорят. Това, което последва, беше далеч от очакваното. Първоначално всички говореха общо. За това колко е трудно. Колко е напрегнато. Но под повърхността се усещаше неудобство. Никой не искаше да бъде първият, който ще назове проблема. Защото щом го назовеш, вече си част от него. Тогава Петя направи нещо неочаквано. Тя каза, че има усещането, че някои хора получават повече време и внимание, без това да е ясно защо. Не назова имена. Но всички разбраха.
Алекс се почувства притиснат. Това беше моментът, който не можеше да избегне. Ако замълчи, ще потвърди съмненията. Ако отговори, ще разкрие предпочитание. Той избра да отговори. Каза, че няма равенство във вниманието, защото няма равенство в динамиката. Че някои разговори се случват естествено. Че не иска да симулира баланс, ако той не съществува. Тези думи паднаха тежко. Някои ги приеха като честност. Други – като оправдание. Трети – като предупреждение. Мария разбра, че нещата няма да бъдат контролируеми. Елена разбра, че автентичността може да струва скъпо. Анна разбра, че мълчанието и вече не я пази. Алекс осъзна нещо просто и тревожно. Той току-що беше направил първия си истински избор. И вече нямаше как да се върне назад. Когато отстъплението е форма на защита. След разговора нищо не изглеждаше същото, макар на пръв поглед всичко да продължава по план. Жените се разпръснаха из имението, но този път не за да говорят, а за да останат сами. Понякога най-силният шум е тишината след казаното. Мария се оттегли в стаята си порано от обикновено. Седна на леглото, без да сваля дрехите си, и за първи път си позволи да не анализира. Усещането не й хареса. Тя беше свикнала да печели чрез контрол, а тук контролът започваше да изглежда като илюзия. Не защото беше слаба, а защото правилата се променяха по-бързо, отколкото тя можеше да ги предвиди. Елена остана навън по-дълго. Гледаше светлините на имението и се опитваше да си върне онова усещане за лекота, с което беше дошла. Но думите на Алекс още отекваха. Тя за първи път се запита дали тук има място за хора, които не умеят да бъдат премерени. Виктория направи това, което винаги правеше в трудни моменти – подреди мислите си. Тя не се чувстваше застрашена, но усещаше промяна. Алекс беше започнал да действа, а това означаваше, че скоро ще има последствия. И тя искаше да бъде подготвена. Яна се почувства странно спокойна. Тя беше казала каквото трябваше. Каквото и да се случи, щеше да го приеме. Това й даде вътрешна стабилност, която други вече губеха. Анна усети, че нещо се затваря. Не врата. По-скоро възможност. И това я накара за първи път да се замисли дали мълчанието и не е станало прекалено удобно. Отстъплението не беше слабост. Беше начин да се оцени щетата. Нощта, в която се появява изходът. Нощта дойде бавно, почти неусетно. В имението светлините угасваха една по една, но никой не бързаше да заспи. Всяка стая криеше различна мисъл, различен въпрос, различно колебание. Петя лежеше будна и се взираше в тавана. Тя не се страхуваше да си тръгне. Страхуваше се да остане, ако това означава да се преструва. Тази мисъл я изненада. Не беше очаквала толкова рано да се появи. Лора се опита да си припомни защо е дошла. Любовта като идея все още я привличаше, но реалността започваше да я плаши. Тук романтиката имаше остри ръбове. Силвия се чувстваше изтощена. Перфектността й вече не впечатляваше никого, а това я оставяше без защита. За първи път не знаеше какво се очаква от нея. Анна стоеше до прозореца. Гледаше навън и си задаваше въпроса, който досега беше избягвала. Ако Алекс се забелязва точно заради мълчанието й, какво ще стане, когато проговори? И дали иска това? Алекс беше буден. Не защото не можеше да спи, а защото усещаше, че нещо наближава. Не конфликт. Избор. Истинският избор рядко е между хора. Той е между това да продължиш. Или да спреш на време. Тази нощ някой реши, че ще си тръгне. Още не го беше казал. Но решението вече беше взето. И това щеше да промени утрото. Сутринта, в която нещо липсва. Сутринта дойде потиха от обикновено. Не защото всички спяха, а защото въздухът в имението беше променен. Имаше липса. Не физическа, още не.
По-скоро усещане, че нещо е било решено, без да е обявено. На закуска разговорите бяха кратки. Погледите по-дълги. Алекс влезе последен и още с първата крачка усети напрежението. Това беше различен вид напрежение от предишните, не избухващо, а подредено. Като след буря, когато щетите вече са нанесени. Мария забеляза, че една от жените не е на масата. Не го коментира веднага. Тя беше от хората, които първо проверяват дали липсата е случайна. Виктория също го забеляза, но по друг начин. Тя проследи реакциите на останалите. Елена се огледа понервно от обикновено. Петя не зададе въпрос, сякаш вече знаеше отговора. Анна беше там. Тиха. По-наблюдателна от всякога. Тя усещаше, че някой взел решение, което всички ще трябва да приемат. Това я накара да се почувства едновременно посигурна и поуязвима. Алекс не каза нищо в началото. Той не искаше да бъде човекът, който ще назове липсата. Но колкото повече минаваше времето, толкова по-ясно ставаше, че мълчанието му не помага. Той разбра нещо важно, това място вече не е просто сцена за развитие. То е място за последствия. Сутринта продължи, но усещането не си тръгна. Някой отсъстваше. И отсъствието му тежеше повече от присъствието на всички останали. Краят, който не слага точка. По-късно същия ден истината излезе наяве, без драматично обявление, без сълзи пред всички. Решението беше взето насаме. Точно така, както започват и свършват най-важните неща. Жената, която беше решила да си тръгне, не го направи от слабост. Направи го от яснота. Тя разбра, че ако остане, ще трябва да се промени по начин, който не й принадлежи. А това беше цена, която не искаше да плати. Когато новината достигна до останалите, реакциите бяха различни. Някои се почувстваха облегчени. Други – разтърсени. Мария го прие като знак, че процесът вече е необратим. Елена усети страх, не от отпадането, а от това, че изборът винаги е възможен. Виктория разбра, че от тук нататък никой няма гаранции. Алекс остана сам за момент. Това беше първият път, в който някой си тръгваше без той да взел решение. И това го удари по-силно, отколкото очакваше. Той осъзна, че контролът не означава власт. Понякога означава да приемеш, че не всичко зависи от теб. Този край не беше финал. Беше предупреждение. От тук нататък всяка жена в имението знаеше едно – оставането е избор. И напускането също. Алекс погледна към мястото, където всичко беше започнало. И си даде сметка, че третият епизод няма да бъде за сближаване. Ще бъде за изпитание.